Ловният сезон е от грип. Грип ни девне от всякъде. Скъпи и прекрасни майки, интересно ми е колко от вас лекуват децата си с хомеопатия. Ако не познавате изобщо хомеопатичните лекарства, приканвам ви да опитате поне веднъж и съм сигурна, че реално ще има случаи, в които няма да има нужда да лекувате децата си с антибиотици. Здравейте! Аз съм вашата онлайн акушерка Деси Костова и съм също така и класически хомеопат. Майка съм на 3 деца и се грижим за здравето си в нашето семейство само чрез природна средства. Най-голямата ми дъщеря е на 16 и е пила само веднъж антибиотик в живота си до момента, и то защото реално аз не бях в България, бях лектор извън страната, в държава с оскъден достъп до интернет и връзка, и всъщност баба и дядо и не са могли да се справят с ситуацията и са прибегнали до подобен тип лечение. Последвайте моята страница и споделете тази важна информация, която ще ви дам в момента. Давам ви една ценна рецепта за супер имунитет от нашето училище за здрави деца. Давайте тези хомеопатични лекарства, за да можете наистина да предпазите децата си от сегашната ситуация около нас. Първото е ехинацея 6 хикс. Какво прави то? Укрепва имунната система на организма и подпомага борбата с инфекциите, съкращава продължителността при инфекции на горно-дихателните пътища. Следващото е Андрографис перникулата. Какво прави то? Увеличава производството на цитотоксичните Т клетки и има антибактериален, антиоксидантен и противовъзпалителен, имуностимулиращ ефект. Следващото е Хидрастис 30C. Какво прави той? Задушава патогените, инхибира патогените в черния дроб и лимфната система и реално помага за изхвърлянето на тези бактериални остатъци и невротоксини от тялото. Следващото е Цинкум металикум 6C, микроелемент, източник на енергия за нервната система. Това лекарство помага за регулиране на метаболизма и активира имунната система, като подпомага производството на необходимите нива на витамин Е. И последното, Тимолен 12C. Това е хормон, който се произвежда от тимусната жлеза, училището на имунните клетки. Тимолинът е отговорен за подпомагане на тялото да създаде достатъчно Т клетки, които са изключително важни за борбата с вирусите. Всъщност, важното е да коригирате храненето именно в този период, да не присъстват такива храни като глутен, млечни, захар, много източници на фруктоза дори, защото патогените имат нужда от тази захар, за да могат да се развиват и да се разболява тялото на вашето детенце. Следваща много важна стъпка, това е да поддържате здравето на червата на вашето детенце, защото 80% от имунитета е в нашите черва. Пожелавам ви да сте здрави и щастливи и усмихнати. Чао!